Baba Ane и Петър, баба Ани. Как Вики? Я се върнете ви да како Вики. Тя Виктория по-ги знае. Добре. Аз ще дам на баба. Само да се присегне. Ани. Аз ще изям само бананите. Ани. Да, братката, видя там се дошъл. Три ще ги изям. Всичките ли ще ги Чакай запомня? сега на жълтите неща. А тогава ще в първи клас да стане на 6. Да. Това не е сега. Трябва да си на 7 да си първи клас. И каква голяма торта хубава. Моята кака е... Сито рожден ден, дядо на 5 години. Че хубава торта. Ти хубава торта, хубава. Няма стане така, чакай. Мали ще свършиха вече тия пиратки. Колко става? 5. На 5 години. Една, две, три, четири, пет. Браво. Одиса, тя ще го духа ми след това. После ще дъхаме. Але, какво нещо интересно. Так, духа ми, тате. Те след като... Те не могат да се дъхат, дядо. Те сега ще погорят мъничко и сега ще ги дъхнеш Като намалява гъня. Мале. Какви сещи има тук. Красиво е. Такива сещи. Баба ни. Хайде сега, 3-4, духай! Силно духай, бе, дядо. Силно. Силно, още малко. Още. Виктория ще снимай с нея. Виктория, снимай го. Я вдухах за да помагам. Къде? Тая е включена, включена. За да помагам. Трябва да ги хвърнем сега. 10. Ало, ще ги попитам моите приятели. Искате да ги попитаме, че... Ало! Ало! Викторе! Руда! Твоя рожден ден почна! Как изтезе тортата? Аз ти ги дам бананите! Баба не е приготвена. Какво? Нали баба не е направена? Кекс. Вижте каква работа, бе! Не те ли пускат малко да се качиш? Не те ли пускат малко да се качиш? А? Къде? А, Божаря, къде е? Баба ни. Дидю. Шукът. Чакай, как?